Здравейте, казвам се Григор Йовов от Бизнес насока и ще ви представя тази презентация за SEO, по-специално On-Page и Off-Page оптимизация. Първо, защо е необходимо SEO, Search Engine Optimization или така наречената оптимизация за търсещи машини. Всъщност тя е необходима, тъй като за Google най-голям приоритет и най-голяма важност имат потребителите. Да намерят те това, което търсят по възможно най-бързия и съответно най-качествен начин. Ще ви демонстрирам това, като отворя един Google. И да кажем, ако търсим почивки, ще видим, че излизат около 4 милиона и половина, 4 милиона 430 хиляди резултата по тази дума. Тоест това е едно огромно количество информация, с което Google разполага, и за да бъде максимално полезно то за потребителите, Google трябва да го подреди да подреди тези резултати по начин, по който всъщност те ще носят най-голяма полезност за потребителите. Всъщност на база на това се определя и временното класиране. Най-качествените резултати според Google се появяват на първа, втора, трета и така нататък страници на търсачката. Всъщност SEO не е нищо друго, освен начин да се подобрят тези критерии, за да може сайта да получи по-висока оценка от Google и в резултат на това да се класира по-напред. SEO се разделя главно на две големи части. Първата е On-Page оптимизация, а втората Off-Page оптимизация. Буквално преведено On-Page означава на страницата и всъщност това и означава. Това са всички фактори, които са важни за Google на конкретната страница. Сега ще отворя една страница, за да ви демонстрирам какво имам предвид. Да кажем, ако в Google напишем сайт за маркетинг, на първо място виждате излиза Бизнес насока в България. Това е блог, който ние поддържаме от около 2 години. Той се класира доста добре по маркетинг. Всъщност какво е важно за Google на самата страница? Абсолютно всичко. Като започнем от домейна на уебсайта, минем през заглавието, съответно текста на самата страница, заглавията на отделните статии, снимките, линковете, където ги има в самия текст, къде сочат, какъв е техния брой. Абсолютно това са наистина много критерии, от които Google се интересува. Също така, голяма важност за Google има и самия код на страницата. Тук има много компоненти, които могат да се променят и да доведат до по-високо качество. Сега няма да се спираме на тях, просто ги отбелязваме. Всъщност в България, тъй като SEO е сравнително ново явление, а и голяма част от сайтовете са правени преди доста години, се наблюдава значително изоставане по тези компоненти. Ние сме разрешили този проблем чрез изготвяне на подробен SEO одит, който дава конкретни насоки и препоръки за дадения уебсайт, така че той да отговаря на многобройните критерии на Google и съответно да получи по-висока оценка. Сега ще ви покажа какво представлява самия SEO одит. Това е една примерна структура на SEO одита. Включва метасъдържанието, структура на сайта, уникалност на заглавията, alt тагове, редица други компоненти. Както виждате, той е доста подробен. Всъщност, основната идея на този одит е да даде съвсем конкретни препоръки за това какво може да се промени на уебсайта, така че той да бъде по-високо оценен от Google. SEO одитът може да се разглежда като основите на един небостъргач.
той е ключово звено в работата и без него е невъзможно даден уебсайт да има добри резултати в дългосрочен план. Въпреки голямата си важност обаче, on-page оптимизацията е отговорна едва за 20% от доброто представяне на сайта в дългосрочен план. Останалите 80% се дължат на off-page оптимизацията, която е по-продължителна и трудоемка в времето. Всъщност това е процес по набиране на качествени тематични връзки от други сайтове към вашия. Той има дългосрочен положителен ефект за сайта, към който се прилага. Защо е важен off-page оптимизацията? Както в живота, така и в интернет не е достатъчно само да имате много силни лични качества, но трябва да имате и правилен подход и отношение към другите, за да имате успех. On-page оптимизацията е всъщност, образно казано, работа върху личните качества на вашия вебсайт, а on-page оптимизацията е на практика всичко останало. В три отделни стъпки може да опишем какво включва нашата работа по оптимизацията на вебсайт. Съответно, това са критериите, които са и най-важни за Google. На първо място е количеството линкове. Колкото повече линкове има вашия вебсайт от други вебсайтове, това за Google означава, че е толкова по-препоръчван е той като качествен източник на информация. Вследствие от това, той се класира по-напред в резултатите от търсене. Следващата стъпка е тематичното обвързване на дадените вебсайтове. Много е важно за Google линковете, които вашия сайт е получил като препоръки от други сайтове, всъщност да бъдат от сайтове, които са тематично свързани с вашия вебсайт. Да кажем, ако имате вебсайт, който е на тема туризъм, но сте получили линк от вебсайт, който е на тема пчеларство, то тогава Google няма да възприеме този линк с достатъчно голям авторитет, така че той да бъде максимално полезен за вас. И съответно целта в случая ще бъде да търсим линкове от сайтове, които имат за тема туристически дестинации, исторически или природни забележителности. Следващата, трета стъпка от работата по външната оптимизация, изграждането на линкове, е плавното нарастване във времето. За Google, когато един вебсайт представлява ценен източник на информация, това означава, че той би следвало логично във времето постоянно да натрупва препоръки от други вебсайтове по същата тематика. И съответно тук е нашата роля да се запази едно определено темпо и ниво ежедневно на добавяне на линкове към вашия вебсайт, което всъщност е доста така трудоемък процес. В резултат от тези три стъпки, съответно на следващата графика ще видите какво се получава. Първо е броя линкове, след това е тематичност на линковете и накрая завършваме с постоянството. И целта на тези три стъпки е, тук както виждате по стрелката, съответно това да е движението на вашия вебсайт в резултат на работата. Надявам се презентацията ви беше полезна и интересна. Постарахме се да е максимално кратка, за да спестим от вашето време и максимално бързо да получите ценна информация. Ако са останали въпроси или просто искате да се свържете с нас, може да използвате нашия имейл. Също така може да ни търсите и на нашите мобилни телефони. Благодаря ви за вниманието и хубави дни от нас!